Здравейте, аз съм Ивана и днес ще ви покажа моето клипче. Както виждате от заглавието долу, ще ви покажа моите грамоти по пиано и за училище състезанията ни и по колко точки съм имала на всяко. И нека да започваме. Поставя камерата. Така, първата ми грамота. Имам две папки с грамоти. Тази папка ще ви покажа моите грамоти от училище. Първата е тази година, 2016, аз и числата. 44 точки. Не е много добре, но се радвам, че съм участвала. Това е миналата година, 2015, аз природата и света. Аз природата и света. Имам 50 точки. Това е пак миналата година, когато пак си бях втори клас, но 2015 бяхме. Аз рисувам 50 точки. Следващата ми грамота е вече вече от първи клас. Аз рисувам 50 точки. Аз природата и света. 50 точки. И аз и числата. 50 точки. И последната диплома за завършен семестър на лято на училище награждава Ивана Арменко-Славян. Бъдещия първокласник е чудесно дете и се представи блестящо по български език, английски език, математика и да изговоря думата. И информационни технологии. С интерес участва в заниманията по музика, изобразително изкуство, физическо възпитание и спорт. Успешно може да продължи първи клас на Основно училище Никола Икономов през учебната 2013-2014 година на 13 юни 2014 година, град Разград. Класен ръководител Диляна Иванова. Ето му е дипломата. Така. Това бяха всички грамоти от училище. Сега ще продължим с грамотите ми по пиано, които на някои клипчета сте виждали, че аз свиря на пиано и съм много добра. Обръщам много внимание към него. И първата ми грамота, Народно читалище развитие Христо Ботев в Пловдив. В Пловдив ми беше конкурса. Първа награда на Ивана Хостровян. Спечелих национален фестивал на музикалните школи. 11 издание. Първа възрастова група. Албена Димов. Бяха 4 човека. Журита. Първото жури се казва професор Албена Димова, Стела Митева Димкова, Дарина Данкова и последно Харасимир
някакво странно име. Вукресенски. Ето я. Втората ми тази ми е същата. Така. Следващата ми е грамота. Две грамоти сами от конкурса в Разград. Следващата ми грамота е пак от училище, но коледно математическо състезание. Следващата ми. Тук на тези двете ми е от Вива Пиано в София. Спечелих специалната награда. Второ място и специална награда. И така. Остават ми още една грамота, която я спечелих наскоро. И уважаема Иванов Собян, това е ми я даде доктор Валентин Василев, кмет на община Разград. 22 декември 2015 година. Това беше миналата година. Когато бях втори клас, още свирах на пиано и ме наградиха с печна награда. И това е грамотата от кмета. Сега ще го прочета. За мен е чест и удоволствие да ви поздравя за постиженията, които са допринесли за популяризирането на община Разград. Вашата отдаденост и дарба са ясно доказателство, че децата в нашия роден край са способни и можещи. Смелостта, с която крачите по пътя към успеха, е вашата неоспорима заявка, че мечтите са постижими и се реализират с труд и упоритост. С труд, постоянство и упоритост. Това е всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте тъмзъп нагоре, абонирайте се за мен. И това беше всичко от мен. Довиждане!